Той ще прави клипчета, ще прави. Да. Дигнем после в YouTube да се гледате. А камера? Викаше смело. Там, нали, дето не може, имам и ножица за постригване. Пък иначе той коси, аз няколко път се опитвам, а не мога, тя такава бензинова и не мога да я запаля косата. Светли се държите с него, че питаме как се обади по телефоните. Вали какво прави, какво лозите ли, защото той дай му да копа лозите. Копачката прави, като само гледа някъде, че има тревичка и не може да трева да има. Като гледа лози, пие вино, нали? Аз не пия вино. Значи ти гледаш лозе, за да правиш вино за рачно. Аз пием. Той се дозикаше Светли вика Радке. Това е на Дичков, нали, от темата. Да снимам тук малко езерото за клипа, бе. Как водичката, това е благодат. Като ученици в техникум, хайде да вървим на кръвък, хайде да вървим на кръвък. Неколко пъти на пещерата, на Караджейката, така, ама да тръгнем така и с кръвък към жен стъпа. Да почерпа се това бялото преди 2 седмици. То добре, ти си 60 кила, аз съм 120. Няма 120 въобще. Тук донесат това тук. Ами, гледай сега, нещо прави, нещо по-сериозен сексуален живот, за да улапаш от това. Около нас, нали, близките са здрави. Абе, що можа да я дойдете до ресторанта, значи ще добре. И то от центъра. Аз колко хода пеш. И то от центъра, къде по двора? И в града, като дойда, това декара място има, така че... Но тя какво ходи по двора? Тя да ти кажа, какво купаят цветята? Ти на времето си беше спортистка, бе. Свиница. С свиница купаят цветята. Тя кубичи купали, бе? Цел ден с пореви цветята, да. Ние не бяхме ли спортисти? Томатите, пипера, кой ми го купае? Я виж такъв тен имам. Кой има такъв тен като моя? Това от юлката. Това от село. Еми, те на същия да, това за рано, че няма да се излезна ли си на магазин за Абе, деца па никъл са, бе. Абе, Бенчи, това, Димчо, тя се разсърда особено генал. Не, тя няма за оплаква. Ние същи си. Така. Тогава беше и Горанов. Горанов беше. Да. Той къде е Горанов, бе? Що голя? Ама сега сваля. Ама не, че не е да снига. Татът Иван. Беше.
Работи с румата, железача, разбрах железача. После паса върнах и караме тук. Той живот и здраве руба на 2-3 години. Чудовите тук Предната казва. Ама, там и това. Аз съм се наработил.
Кой клас си? Кой курс? Отвори устата!
vođa bila ti, a ti si me čekala. Тази нощ ти си сама и е празно без мене гнездото. Не мога да пиша звука. По небето цветяга цъфтят и на место подаръци скъпи подарявам ти млечния път и целувам ръцете ти топли, недоспалите твои очи, за да има небето от пилоти, трябва майката да ги роди. Браво! Вие като тук вип личности, нали, какво? Да, и какво сега, какво? Снимай кацана в джип. Големия бизнес на модерници идва. Ма какво, Каталинта вози ли бе? Колко пари струва? Около 60. Аз имах за 250 хиляди лева коли. Не, той е на такова, на лизинг. Той е платен. Той е платен. Има бол с пари, платил си.